Голямо бойно зрелище очаква любителите на ММА и Муай Тай в събота. Тогава ще се проведе държавното първенство по ММА и гала вечер на бойните изкуства. На специална пресконференция организаторите на двете събития дадоха повече информация. Очаква се 24 класни професионални бойци от 15 държави да пристигнат у нас. За първи път София ще бъде домакин на спортно събитие от подобен род и класа. Шоуто в Арена Армеец ще се превърне в празник за ценителите на бойните спортове, събирайки под един покрив изключително подготвени състезатели в титанични битки, светлинно шоу, огромни LED стени, музика и визуални ефекти. Както повечето от вас знаят, тази събота българските фенове на бойните спортове ще станат свидетели на един грандиозен спортен ден, на две грандиозни събития, които едното от тях не е правено досега в България. В един и същи ден ще бъде организирано държавното първенство по ММА за всички възрастови групи, в което освен националните шампиони ще бъдат излъчени и националните отбори, които ще вземат участие на Балканското първенство през месец октомври и Европейското първенство през ноември в Прага. Същия ден, събота, вечерта от 19.30 ще започне организираната гала вечер на бойните изкуства, организирана съвместно от Българска федерация по ММА, Елит боксинг, Тайланд и Абу Даби Warriors и нашите партньори Христо Христов и Кирил Пенджуров.